Каква ви е задачата, извинявайте? Да снимаме. Какво ще снимате? Мечките. Мисля, че друга ви беше задачката. Да видите. Тошко, какво гледаш там? Гледаме под... Ние ще гледаме под... Айсбергите? Айсбергите от горната височина и от долната место. Чудесно. Гледайте какво има. Внимавайте! Има силна морска буря! Спасявайте се! Морето се развълнува! Океана, бягайте! Спасявайте се! Спасявайте се! Иване, спасявайте се! Спасявайте се! Браво! Бяхте страхотни!